да видим баба Ваня какви подаръци ти е дала за рождения ден. Кой е рожден ден, мамо? На колко годинки ще станеш? На 5. На 5 години, мали? Много голяма. Виж колко ти е пораснала косата. Я дай да видим. Вау! Дай да видим сега подаръците. Скилпа. Угу. Вау, много хубава рокличка. Дай да видим другия подарък сега. Дай. О, тя е обърната, мамо. Не, същото е. Горе-долу. О, още една такава рокля. Тя е сигурно за кака ти тази. Не, тя май е лишна. Не, същото е. Е, май тази е твоята. Не, това... Много хубава. Това май за Никито. Я да видим. Това пола. Пола ли е това? Да. Наистина? Да. Дай да видя. Имах само гащи. Това не са гащи, това е пола. Да, това май е за Никито, мамо. С блузката, дай да видя блузката. Ууу, с папионка. Тази панделка посредата се казва папионка. Това е елек. Да, това е за Никито. Дай да видим другото. Същата рокля. Вижте, имате в най-различни размери. Вау! Давай, тая е най-малката май. Тая май ще стане сега. Още една такава рокля. Тая май за мене. Не. За тати ли е? Не. Вау! За тебе тя ще стане. Много хубаво. Дай да видим. Тази изглед, че пише 6 на нея. Тази е 6. Май ще закака ти, а? Вау, много хубава. И май другата са мен. Но 4, 5. Вау, 4, 5 е за тебе. Вау, много хубава. Само утре, кога е мъртета, аз се пресвам тая. И кога е, кога не казва мъртета, не да пресвам тая. Mm-hmm. Какво се казва на баба Ваня? Мерси, баба Ваня. Обичам те.